Здравейте, скъпи приятели! Започва Любов по-български. Аз съм Зоя Тодорова. Родното късометражно кино напоследък набира широка популярност и се забелязва на международните и световни конкурси. Като гледам колко режисьорски имена присъстват от нашата страна и започвам да изпитвам задоволство, гордост и едно такова страхотно удовлетворение. Днес мои гости са хора, които имат уникален почерк и които са успяли да въздействат на публиката от цял свят със своите послания. Но преди да ви ги представя, нека видим какво всъщност са създали те. Колега, моля, видео! Имаме дълга история. Имаме свидетел, който те е намерил за спал до нея, след като си убилхме. Днес е деня, в който най-страшните дни от живота ти започват. По-ужасни дори от тези, които объркана си ти глава може да роди. Всичко, което си имал, вече го няма. Жена ми не заслужаваше такава участ. Семейството ми не заслужаваше това. Ти направи голяма грешка. Не се капа правилно в семейство. Вече няма къде да избягаш. Всичко за теб свършва тук, в тази стая. Това беше последния път, в който не се измъкваш. Ти принадлежиш на мястото, където отиваш. Там си никой, ти вече си никой. Трябваше да подредиш правилно приоритетите си. Работа, семейство, кариера, приятели. Грешното подреждане на приоритетите рано или късно водят до преживяване на живота, което отключва на нашето друго аз. Лошите ни страни. Душата и съзнанието ни губят представа за бяло и черно, за добро и лошо, за правилно или грешно. Тогава този човек с бърканите приоритети разбира, че всичко, което е чувствал към нещо, към някого, някога е било просто заблуд. Единственото, което някога е чувствал, е било страх. Тогава този човек си казва: аз няма да се предам, ще устоя. Превръщаме се в хора, които се страхуват от самите себе си. Страхуваме се от живота, страхуваме се от смъртта, страхуваме се да бъдем смели, страхуваме се един от друг, страхуваме се да остареем. Страхуваме се да се доверим на някого. Страхуваме се от последствията на нашите решения. И накрая, ако се отдадем на страха, губим всичко, за което ни е било грижа. Единственото, което остава след нас – нищо. Ние изчезваме. Ставаме никой. Хареса ли ви? Впечатли ли ви? Мен също. Надявам се, съм ви изненадала приятно. А сега е време да ви представя Миню Костадинов, който е режисьор на филма, и Петър Ташев, основен асистент и главна роля. Здравейте! Здравейте! Разкажете първо нещо повече за себе си, след това ще говорим за филма. Ами, може би първо трябва да кажем, че той е Ташев, а не Ташев. Няма нищо. За себе си мога да кажа, че занимавам с графичен дизайн и анимация. Киното специално на мен е голяма страст. И всъщност това продиктува и
това да направим това късометражно филмче. От кога киното ти е страст? Ами, аз се занимавам с рисуване от покрай баща ми, който е художник, от много малък. И в момента, в който разбрах, че ми се иска нещата, които рисувам, да се раздвижат, разбрах, че киното ми е страст. И това беше момент, в който исках нещо повече от това, просто да рисувам. И тогава разбрах, че всъщност киното е това, което... Баща ти е художник, значи това се предава по наследство, талант. Ами, може би да. Може би да. Като има някой, който да те подкрепя, да ти дава насоки, нали, и малко талант да имаш, може да го развиеш до по-големи граници. Така е. Петър Тачев? Да, вече правилно, няма проблем. Ами аз наскоро, съвсем наскоро завърших Минно-геоложки университет в София. Нищо общо няма с киното, но това също може да се каже, че на мен ме е страст много малък. И покрай него ние сме приятели от деца, откакто се пълно го познавам. И отдавна правим опити да влезем в киното, да се опитаме да направим нещо по-различно. И явно вече успяхме да го направим това нещо, да не съм сигурен. Той ще каже, защото как повече той има думата. Как се роди всъщност идеята за този страхотен филм, който видяхме преди малко? Значи идеята за филмчето беше продиктувана от това, че видяхме доста така популярна, така доста масирана реклама на един конкурс за късометражно кино, който е в световен мащаб. Впоследствие се оказа, че всъщност стана и най-големия конкурс за късометражно кино, правен въобще някога. Съжалявам, че те прекъсвам. Случайно ли намерихте този конкурс? Случайно ли попаднахте на него или го търсихте? Ами не, всъщност не сме го търсили, тъй като се интересувам от новостите, които са в киноиндустрията като цяло. Да. И съм се абонирал за различни новини. И там много добра реклама бяха направили на този конкурс и решихме, че можем да опитаме. Конкурсът имаше 3 месеца срок за публикуване на филмчетата. Обаче, тъй като той все още учеше, а аз имах други служебни ангажименти, изпуснахме може би 2 месеца и една седмица от целия конкурс. Просто нямаше чисто физическа възможност, нямахме да отделим време за това нещо. Защото все пак това, което правим, е без комерциална цел и нямаме никакви доходи от него и всеки трябва да се спасява по някакъв определен различен начин. Това беше идеята. Ние да се впуснем в този конкурс, стига да можем да намерим време. Оказва се, че имаме около 2 седмици да направим каквото можем и съответно... За 2 седмици ли осъществихте цялата продукция? Ами всъщност, ако не смятаме времето, когато изчиствахме самата идея, може би чисто технологичното време, което ни е отнело, нали, да заснемем филма, да направим, нали, монтажа и съответно да всичките прилежащи към него неща, може би отне около 7 до 9 дни, не мога да кажа точно, по-скоро като часове около 100 часа ни трябваха, за да го направим това нещо. Съответно идеята може би около седмица. Около седмица или 10 дена преди това сме изчиствали някакви детайли, защото каквото и да правиш, както и да подхождаш към един проект, без значение дали е филм или каквото и да е, ако идеята не е добре изчистена, финалният продукт, колкото и добре технически да е изпълнен и колкото и, нали, големи имена да участват в него, си е минус, особено минус. Кой написа сценария? Ами сценария... По принцип идеята дойде на двама ни. Значи, събрахме се една вечер и вече запознати с условията на конкурса и бяхме решили, че ще правим нещо. Седнахме и започнахме да мислим каква е идеята предимно. Измислихме тая идея, която е самия филм, нали? И то също дойде за една вечер идеята. И после той написа сценария. Аз също му добавих някои поправки малки, но може да се каже, че двамата сме го направили. Както се казва в киноиндустрията, аз съм написал сценария, той е основен редактор. Имаш ли някакви специални изисквания от конкурса? Ами... Нещо по-нетипично, нещо по-различно? Да, единственото беше, че трябва да се използва една определена марка микрофони.
Тъй като организаторите на конкурса са определената марка микрофони, да. И тяхното единствено изискване беше да се използва техен продукт в правенето на филма и съответно да бъде не повече от 5 минути, тъй като все пак те трябва да могат да имат време да прегледат всички филми, а срока, който бяха определили след края на конкурса и до обявяването на победителите, беше много малък и съответно нали, те са направили преценка, че не трябва да бъде над 5 минути за, като краен продукт. Това бяха абсолютно единствените изисквания. Ние разполагаме с такъв тип микрофони, тъй като работим по други неща. И имахме възможност просто да се включим в конкурса полноценно. Не значи, не сте закупили продукта специално, за не, да не сме го закупили разполагате с него преди това. Добре, искам да попитам колко филма общо участваха в конкурса? Филмите бяха 1120 от 76 държави. От България има 3 филма. За съжаление, само нашия получил някакво отличие от конкурса. Другите филми също не са лоши. Като цяло, нивото на всички филми, които бяха пуснати в конкурса, беше доста добро. Наистина имаше много-много очарователни проекти. И за нас беше чест да се включим в този конкурс, макар и така без нагласата, че ще бъдем фаворити в конкурса. Как избрахте точно това име за филма? Името за филма беше продиктувано от самата идея, тъй като написахме сценария, адаптирахме го вече за снимане, но още се клатушкахме между правилното име. И тъй като идеята е с отворен край, филма завършва с отворен край, решихме, че името трябва да бъде нещо, което да отговаря на идеята. Релифт, не случайно сме избрали име на английски, защото все пак конкурса беше предназначен за... конкурса беше австралийски. Международен. Да, международен. И трябваше да направим всички нали, неща, които се изписват и всички заглавия и всички други информации за филма. Трябваше да бъдат на английски. Избрахме релифт, защото релифт на български означава преживян или изпитано отново. И самата идея, който успя да гледа филмчето предварително, може да, нали, може да го интерпретира по начин, по който, че това, което се вижда във филма, не е нещо, което се случва за първи път. Не е нещо, което се случва на героя за първ път. И другото, което е... Да, повтаря се отново и отново и отново. И другото, което е, че релифт, тъй като главното действащо лице във филма е човек, който е загубил разсъдък, човек, който е изпуснал нишката на реалното и нереалното, човек, който е проявил своите лоши страни, е показал своите лоши страни, релифт наобратно изчетено е девилър, което означава дяволски или лош, или по-лош. Или по-лош. Което е съвсем анаграма, нали, анаграма на... Много интересна идея. Не се бях замислила, че наобратно също има превод. Това беше, може би, най-основното, защо избрахме това заглавие. Уважаеми зрители, припомням ви нашите телефони за жива връзка 032 640 366. Ако имате въпроси към моите гости Миню Костадинов и Петър Тачев, не се колебайте да се обадите. Колко човека общо участва в създаването на филма? Само вие двамата ли сте си или? Ами не сме само ние двамата, значи то като сме такава не финансирана организация, така да кажем. Опитваме се да намерим хора, които да ни подпомогнат без да очакват нещо за мен, защото в крайна сметка в България сме малко неблагодарна това нещо. И в принцип бяхме 4 човека. Защото ми трябваше един статист. Всъщност във филма аз съм нали, главният герой, но трябва да има някой, който да има срещу мен във филма. И също човек, който ни помогна за музиката. Може би една от най-важните роли, но... Сега ще ми разкажете и за него. Нека чуем зрител. Здравейте! Ало! Ало, момент да намали телевизора само. Аз съм бащата на Петър Тачев. Радваме се да ви чуем. И искам само да кажа, че се гордея с това... Добър ден. Искам да кажа, че се гордея с това, което се случва с нашите деца, защото Минчо е едно момче, което е израснало пред очите ми.
заедно с моя син, с бащата и майката на Минчо сме много близки, приятели, съседи. Значи за Минчо мога да кажа, че от едно наистина артистично семейство, което наистина преди малко споменахте, че има ли наследство? Да, наистина има наследство. Неговия дядо е един само художник от Беловен. Дядо Миню Киното. Неговия баща е така небезизвестният художник график Костадин Костадинов, който е наистина един много добър художник. Също така искам да за моя син ще спетя суперлатините, защото не е редно да говоря за него, но наистина сина ми е артистична душа, която така има желание да работи. На времето сам и аз работех в читалището в Белозем. Бяхме направили една театрална група, така аматьорска, и двете момчета участваха в тази група. И наистина имахме доста успехи по това време. Само искам да спомена, че сме участвали в Пловдивския драматичен театър по времето на вице-президент беше господин Тодор Кавалджиев. Тогава самия той беше и гост на това представление. Затова, че момчетата имат основата и пак казвам, гордея се от това, което се случва и така по всякакъв начин ще се постарая, ако мога. И аз съм и кмет на Белозем, евентуално ако може нещо да им помогнем, ще им помогнем, ще разговарям и с общината, защото тези начинания би трябвало да се стимулират. Така е, да. И отново казвам, че се гордея от това, което се случва с нашите деца. Благодаря. Благодарим ви за обаждането. Толкова е хубаво да чуеш такива думи и то от трето лице. Ами, аз благодаря за така за тия прекрасни думи. През времето, когато направихме филма, защото днес всъщност е и точно един месец става, откакто публикувахме филма въобще. През този месец видяхме колко много хора подкрепят това, което правим. Защото за да правиш нещо, не е достатъчно само, нали, ти да си доволен от това, което правиш или да искаш да правиш нещо по-добро. В крайна сметка киното е една сфера, която е предназначена за хората. И когато хората подкрепят, просто това е един стимул да продължиш да правиш нещата, да продължаваш да правиш това, което правиш и да правиш по-добри и по-добри неща. По-добри, защото да, на нас и на двамата ни е ясно, че това е проект, който сме направили доста компромиси от гледна точка на времето, което сме имали, от гледна точка на парите, с които сме разполагали да направим това нещо, които всъщност бяха никакви. Знам колко грешки сме направили, но когато въпреки тия грешки, въпреки компромисите, които сме направили да направим този филм, когато видим подкрепата на другите хора, това ни дава стимул да продължим да правим нови неща, които да бъдат по-добри и по-добри. Ако можем да намерим хора, които, както Пешката каза, да подкрепят това, което правим, да ни помагат за това, което правим, защото в киното е много трудно един да особено прави 100 неща. Ами, в България има много талантливи хора. Има много хора, които обичат, които имат някакво определено хоби и това би било полезно за киното. Но за съжаление, в България човек трябва да има нещо друго, с което да си вади парите. И когато му остане някакво свободно време, той да избере дали да си почива или да отдаде свободното си време на това, което всъщност ние правим. Да бъде готов да стои по 10, по 15 часа някъде и да прави нещо, което ние в крайна сметка правим нещата за някой друг, не знам, защото ние за нас, ако си ги правим, то няма смисъл няма да ги правим. Така. Да, така е. И ги правим за хората, така че то наистина най-важно е хората да оценят труда ти. А разногласия помежду си имахте ли? Имаш. Аз. Ами, разногласията бяха от гледна точка на това, че когато написахме сценария, бяха чисто технически, защото за да изпълниш нещо, трябва да знаеш не само, нали, идеята да бъде хубава, но трябва да знаеш как ще изпълниш. Защото има варианти, в които да се изпълни една идея добре и да изглежда добре, или да е хубава идея, но изпълнят да бъде кофти и съответно идеята да бъде омаловажена спрямо начина, по който е изпълнена. И разногласията бяха от гледна точка на това, че имахме два алтернативни края на филма. И той държеше да бъде единия, аз държах да бъде другия. Всъщност, кой се осъществи? Ами всъщност се осъществи моя, защото в крайна сметка аз правих монтажа. Ти си надделял. Ами,
от чисто техническа гледна точка прецених, че втория край е по-добре изпълнен и затова избрахме втория край. Не, че първия беше лош, но... Какъв беше? Следващия беше просто, че главен герой се събужда в собствена стая в лудницата и идва доктора, който му поднася дозата, дневни хапчета, инжекция и такива работи, но... Всъщност и двата края водиха до един същи извод, нали, накрая. Така че това кой ще се избере, важното е накрая зрителя да остане с еднакви впечатления от двата края, така че... А това ли е първият ви филм? Ами, ако казваме за завършен, нещо, което сме го направили с някаква идея, нали, нещо, което сме целяли да постигнем нещо, да, това може да се каже, че е първия завършен продукт, който правим. Но той може да каже за другите наши... Имали сме много... То, даже е малко силно да ги наречем филми, защото ние сме били вече и по-малки, да кажем, започвали сме нещо да правим, правим го, довършим го, да или не, не точно завършено, но неща не толкова сериозни. Мисля, че това е по... Какво снимахте? Пак отново предимно късометражни филми сме снимали. Не сме имали нещо, кой знае каква идея, която да е по-сериозна, но предимно пак късометражни филми и може би другия по-сериозен проект, той е по-да каже, защото... За Блиц. Ами да, всъщност и за Блиц може. Ами значи, това, което сме правили това, което сме правили преди години, сме го правили по-скоро да си начешем краса, така да се казва, да удовлетворим желанието да правим нещата, които обичаме, съответно да видим, нали, какви трудности може да изпитаме и така нататък, защото преди нямаше толкова, нали, социални мрежи, нямаше толкова, нали, YouTube не беше чак толкова популярен и нещата, които сме ги правили, сме си ги разпространявали по дискове, нали, и просто някак достигне до повече хора и затова аз не мога да го нарека някакъв сериозен проект, а са по-скоро някакви тестови неща, които да... които така да видим, нали, какви пречки ще изпитаме. Един от проектчета, които бяхме стартирали, но за съжаление не успяхме да продължим, точно поради причината, че нямахме допълнителни средства и време за да го направим това, беше едно шоу, което мислихме да направим онлайн. Blitzvid шоу събра 50-60 хиляди гледания, беше избрано за едно от най-гледаните филмчета в една от къде може да се мрежи. Гледа? В VBOX 7 може да се гледа. То е на около година. Какво трябва да напишат нашите зрители? За беше, да беше нашото филм, че беше направено за Никулден. Поздрав за Никулден. Така че ако напишат Blitzvid шоу Никулден, могат да видят това, което сме направили. Yeah. То е хумористично, няколко минутно видео. Но да, хората го харесаха. Къде се осъществиха снимките? Къде заснехте филма? Ами, първоначалната идея беше да направим декор, който да бъде на стая за разпит. Тъй като всичко случва в стая за разпит. Обаче поради... Финансови проблеми. Поради финансови проблеми, защото пак казвам, ние сме си... Каквото е имало като, нали, транспорт и някакви реквизити, ние сме си ги осигурявали. И поради финансови проблеми и също така и поради това, че нямахме много време, защото да се направи един такъв декор отнема съответно доста време. Вашето време, с което разполагахте, беше доста по-кратко? Ами, за съжаление, беше доста кратко, да. Това нещо се осъществи благодарение на сестра ми, която освободи една стая от нейното жилище, за да може да снимаме там. Съответно си направихме вече нашите си декори и го снимахме там. Защо набира популярност късото кино и има ли почвата у нас пред вас? Ами, късто кино набира популярност заради това, че вече в последните години, може би 5, това да снимаш в кино, което да бъде с висока резолюция и на висок стандарт технически, е много достъпно, защото излезнаха много фотоапарати, които могат да снимат видео, излезнаха много достъпни видеокамери на много достъпни цени и съответно обикновените хора като нас не можеха да си позволят такава техника и да правят някакви неща, които да си изразяват идеите чрез късометражно кино. Защото това е лесен и достъпен начин да покажеш нещата, които мислиш. Това е една от причините, заради които... И те все повече хора взеха да снимат. Да. Просто им е интересно. Взеха да снимат точно заради достъпността, mm-hmm, да снимат. Ние, когато сме почвали да снимаме, сме снимали с
супер смешни техники, нали? Тогава още фотоапаратите нямаха звук. Нямаха видео, нямаха видео, ние намерихме фотоапарат с видео. Е, добре, вие от колко годишни знаете снимате? От колко? Вие сте били... Към 10 години. Mm-hmm. Може би 10 години. Да, да, ние сме били супер така начинаещи тинейджери, когато сме решили да правим такива неща, ама вместо, примерно, да висиме по компютърните клубове и или да... Да мислите за жени и дискотеки. Ами, не, то тогава не са ни били много глад, сигурно тия работи. Предполагам, че причината е била това, че виждаме потенциала на това нещо и че човек, ако иска да прави нещо както трябва да полага усилия, макар че сме били така сме били по-малки, нашите родители са хора, които са ни давали много правилни насоки, без да не ограничават в нашите решения и може би това е било много полезно за нас да се развиваме, може би. Да сме в тая посока, нали, да сме тръгнали в тая посока. Реално не сме постигнали, нали, някакъв голям връх. Това, което постигна нашия филм, беше, че стана един от 10-те най-добри чуждоязични филми. Да, но от 1000 и колко каза. Да, не е Оскар, но е все пак нещо, нали, ако бяхме на 530-то място, без, нали, някакъв приз, ще да бъде, така може би, малко щяхме да посърнем. Така, това не дава стимул, че жури, между другото, това е оценка на жури, които са професионалисти, хора, които са работили по филми като Star Wars. Хора, които са в киноиндустрията като цяло. Тяхната оценка на нашия продукт не дава стимул да продължим, както и подкрепата от хората. Оценката въобще не е за подценяване, това на 10-то място. Не за всъщност е един от 10-те най-добри не англоговорящи филми, което също не е, нали, да, малко. Те са един най-добър чуждоязичен филм. В няколко категории. Те са 6 категории. В категорията, която ние взехме този приз, беше на неанглоязичен филм. Най-добър неанглоязичен филм, в който има един победител и 9 поддръжници, които не са степенувани на първо, второ, трето, четвърто и пето място. Един е най-добър и 9-те останали, които са също много добри. А кой беше на първо място? От коя държава беше филма? На първо място е китайски филм, който беше с така доста драматична визия, но накрая се оказа много хумористичен, с хумористичен край. И вероятно това беше и така причината да не се избират само, нали, мрачни... Изненада просто. Да не се избират само мрачни сюжети, а да се избере нещо по-различно. Филмът е готин. Филмът е много готин. Като цяло, наистина, всичките, може би 80% от хората, които участваха, бяха пуснали наистина готини неща. Какви коментари получихте от приятели, от фенове, защото вече имате и такива положителни, отрицателни? Фенове. Не знам дали имаме, но по принцип добре се прие филма от хората. Приятелите ни, разбира се, много се зарадваха на това, което сме направили. Много добри отзиви имаше от тяхна страна. За фенове вече не знам, значи, мисля, че нямаше много коментари в YouTube. Нали? Ние там сме го пуснали за свободно гледане. Но хората, всъщност, наистина, имаше много хора, които много добри неща казах, много супер отиви и хвърлиха по нас. И... А отрицателни мнения получихте ли? Ами всъщност, масовия потребител, като наши приятели и случайни зрители на филма, изразиха положително мнение, че филма им е харесал, че подкрепя това, което правим и така нататък. Но тъй като за мен всеки един проект трябва да носи някакви плюсове, от гледна точка на знанията, които си натрупал по време на това, докато си го снимал, по време на процеса, докато си снимал. И имах желанието да получа така по-критични мнения от професионалисти, от хора, които са в този бранш и няма да гледат на филма като просто един късометражен филм, а ще го гледат като един проект, който съответно с тенденцията, примерно, да бъде и комерциализиран, нали, макар че той е абсолютно безкомерциална цел. Та оттам получихме доста такава градивна критика. Стимулираща? Мен това ме стимулира, защото аз знам, че проблемите, които сме имали и грешките, които сме направили, аз ги осъзнавам. И когато чуя от някой друг, че подкрепя моето виждане за грешките, които сме направили, това ми помага да разбера, че реално грешките, които сам си виждам, са грешките, които биха видяли и други професионалисти, които се занимават с това. Така че за мен това е градивна критика и макар че имаше и негативни коментари
То не е негативния, по-скоро нали, на кое да наблегнем повече, на къде сме направили грешки и така нататък. За мен, а както и за него, защото ние това много сме си говорили, че ако всеки ти казва много хубаво, много хубаво, ти ще тъпче на едно място и никога няма да постигнеш нещо повече. Абсолютно. Така че ако ти кажат тук си направил грешка и следващия проект ти я изчистиш, нали, вече постигаш някакво развитие и съответно по-добри и по-добри продукти, съответно вероятно и по-добри резултати. Започнахме да говорим и за саундтрака, но не довършихме. Ами саундтрака е дело на един мой колега, който е германец, Матиас Бейтман. Той работи за Movieaga Productions. Цялата фирма е позиционирана в Германия, но между нас, освен така бизнес отношения, създадахме много, много готино приятелство. Как се открихте с него? Ами, преди години правих едни видеа, които бяха за една от доста големите фирми, които се занимават с музикални семпли, изготвят част от музики, които големи композитори пък, и не само големи, всякакви композитори ги стиковат и правят един саундтрак, който е за някакъв филм. Покрай тая компания той работи с техни семпли, харесва нещата, които аз съм правил за тях и съответно аз пък харесах нещата, които той прави. Завързахме така много, много добри контакти и така... А той в Германия ли си? Да, в Германия е позициониран. Той е страшно талантлив човек. За съжаление, преди няколко години претърпял пътен инцидент. Катастрофира, блъскат го на една улица. Сега добре ли? Ами парализиране от градите надолу. Бори се, страшно борбен човек е. И според мен той ще спечели тази битка. Да се възстанови напълно. Пожелаваме му. Но е страшно талантлив човек и той заслужава да спечели битката. Съответно, аз съм страшно благодарен за това, че ни е помогнал, защото, както Пешките каза от Деве, всичко, което правим е абсолютно, помощта, която получаваме е абсолютно безвъзмездно, защото ние нямаме възможност да поощрим по някакъв начин, дали финансово или по някакъв друг начин, това, което получаваме като помощ. Но помощта от негова страна е страшно голяма, защото за мен киното е 60% визия и идея и 40% музикално оформление. Защото ти приемаш киното с сетива различни, с визия, с звук. А създателя на саундтрака Матиас, всъщност той, въпреки това, което му се е случило, не се е отказал, продължава, духом е силен. Ами... Той е достоен за уважение, е защото доста човек. Хора падат духом. Той е страхотен човек. Преди музиката му е била хоби. Нещо, което е обожавал. Той е бил професионален велосипедист, много добър. Също е бил и актьор. Той идва в България. Участвал е в много театрални постановки тук в България. И е бил с тенденцията да развива той своя талант. Но тъй като това, което му случва, не му позволява да развива това нещо и той заляга на музиката с идеята да покаже на хората, че човек, каквото и да му се случи и всичките негови текстове и послания, които прави, са точно супер мотивиращи и показващи на това, че на човек, каквото и да му се случи, той не трябва да се отказва и че винаги има светлина в тунела и може да постигнеш това, което си наумил, стига да си да вярваш, че можеш да го направиш. Адмирация към този човек. Уважаеми зрители, припомням ви нашите телефони за жива връзка. 032-640-366. А какво всъщност искахте да кажете на хората с този филм? Какъв извод те биха могли да си извадят или? Ами, богатството на киното за мен е, че киното трябва да задава въпроси, то не трябва да дава отговори. И това е богатството, че ние искаме да дадем една насока с въпроси за хората и те да се зададат тия въпроси на себе си и да дадат отговорите на себе си. Нека чуем още един зрител. Здравейте! Ало, един въпрос към господин Костадинов. Късометражното кино в България дотира ли се от държавата? Благодаря. Ами,
Вероятно има програми, по които може да се, да се кандидатства за евентуално финансиране или за, за евентуална подкрепа. За съжаление, аз съм се интересувал за такъв тип програми. Може би, ако има такъв тип програми, са доста в някакви тесни кръгове съобщава за такъв тип програми. Не е толкова достъпно за, за обикновените хора като нас, нали, да, да разберем, че има такъв тип програми, да разберем начина, по който се финансират тия програми. Но общо казано, ние за, до този етап не сме, на този етап не сме намирали, не сме намирали такъв тип програми или, или някакъв, някакъв начин за финансиране от държавата. Макар че много доскоро в България киното не се е приемало като нещо, което може да се вадат пари от него. А всички знаем, че, че киното не случайно се нарича киноиндустрия. То не е нещо, което само гълта пари, а е нещо, което при правилния подход може да възвърне инвестициите многократно. Пъти отгоре, да. И може би трябва да се помисли, нали, хората, от които зависи това, трябва да помисли, че, че киното е една страшно готина сфера на дейност, защото там работят шофьори, работят строители, които правят декори. Общо взето е толкова широка, толкова широка сфера на дейност е, нали, че ако това нещо започне да се финансира по, нали, по-пълноценно, нали, ако, се, ако има по-големи бюджети за това, могат да, да има повече хора, които да са заети. Виждаме, макар и много хора да плюят турските сериали, които се излучват по, в българския ефир, това е нещо, което... Имат много висока гледаемост. Имат много висока гледаемост и ако се направи една, една статистика, колко хора след като са започнали да дават турските сериали, са отишли в Турция, ще видят, че това се е повишило многократно посещаемостта на българите в Турция. Защото те виждат интересни неща, интересна храна, интересни хора, интересни места и те искат да отидат да го посетят. Това е една реклама и съответно няма се печели само от излъчването на киното и от рекламите, които съпътстват самото излъчване, от прожекции и така нататък, а съответно и от туризъм, който ще привлече съответно туристи в тази държава. Но може би тук някакси не сме дораснали до, до това ниво или, или е доста трудно на държавата, не мога да кажа. Има време. Ами да, има време, макар че... Не все така си казваме. Да, макар нещо, че наистина... Не се, се променя. Нали, ако се тъпче на място и се казва има време, а никой не работи по, по въпроса, ние... Много... И не, има доста хора, които работят, но не. Има и спънки, както във всяко едно нещо. Това казвам, че човек трябва да действа. Ние затова не сме седнали и да кажем, е, сега ще чакаме някой да ни даде пари, нали? Аз да си платя тук, че съм работил един месец, на него да се плати, че си е отделил и той един месец, на не знам кой. Нали? Докато не ги съберем тия пари, докато не съберем да направим декор, да не, да не имаме медикваси техника, че искаме да го направим по-готино, еми ние така може би филм ще го реализираме след 45 години. Нали? По-хубаво направи нещо, което знаеш, че има компромиси. Направи нещо, реализирай го, това нещо почва да има малко популярност, първия проект, малко повече втория, ти научаваш повече неща, ставаш по-добър и рано или късно, вероятно, някой ще му се отвори очите и ще каже, абе, виж, ето те правят, други хора правят това нещо, това е постигнато с 5 лева са го снимали този филм. Ако те имат 50 или 500 или 5000, нали, вероятно ще се постигнат повече неща и могат да се вадят пари от това нещо, но, но на този етап ние го правим за, за кеф и да, да знаем, че да знаем, че напредваме в това, което искаме да правим и да се развиваме. Бъдещи планове? Има. Но все още са на... Какво не мога да кажем? На идеи само. Ами... По-скоро, да. Още са в така работен проект, може би? Разработване, може да се каже, да. При нас, пак казвам, това, че всеки се занимава с някакви отделни неща е малко трудно, но това няма как да бъде иначе, защото нали, ако ние имаме възможност да, да се занимаваме само с кино, ще, най-вероятно ще правим повече и повече продукти, нали, по, за, за по-кратък период от време, но малко по малко със сигурност това няма да е последното нещо, което ще направим. Ми се иска да направим и нещо, което не е специално за някакъв конкурс или нещо, което нали, спазва някакви строго ограничени правила, но... Нещо за голямото кино ли искате да направите?
там на този етап е малко недостъпна територия за нас, защото да се направи пълнометражен филм изисква доста, доста повече усилия, отколкото късометражния. Аз съм сигурна, че след време вие ще направите такъв филм. Ами, стискам палци да направим и той да има поне успеха на това малко филмче, което направихме сега. Благодаря ви, че бяхте мои гости. За мен беше честно. Пожелавам ви много, много успех за напред. Благодаря. Уважаеми зрители, това бе всичко от нас. Останете с програмата на Пловдивска обществена телевизия.